Арестуваха за шпионаж и държавна измяна група от шестима, сред тях настоящи бивши служители на военното разузнаване. Как са продавали строго секретни данни на Русия? Подновиха масовата вакцинация у нас, след като Европейската агенция по лекарствата потвърди безопасността на AstraZeneca. Кои двама премиери умишлено се вакцинираха публично? След 4 години завърши ремонтът на тунел Витиня на магистрала Хемус. Колко струва реконструкцията на най-дългия тунел у нас? Здравейте, вие сте с новините в 18. От тази сутрин пунктовете за имунизация в страната отново работят, но няма опашки и интересът е значително по-малък от преди спирането. Днес пристигна и поредната пратка с ваксини. На този фон РЗИ София раздаде 1000 флакона на лични лекари в столицата. Над 4000 са новите случаи на заразените за последното денонощие. Двойно повече, над 8000 души са тези, които се лекуват в болница. Днешните штрихи около масовата вакцинация ще покажем след малко в емисията. Преди това скандалът. Нова шпионска афера по линията София-Москва, за която първо с нощи ви съобщихме ние. Задържани са шестима, сред тях бивши и действащи служители на военното разузнаване. Един от задържаните в момента ръководи регистратурата за класифицирана информация в парламента, съобщи говорителят на главния прокурор. От Народното събрание съобщиха, че нямат информация за задържан техен служител. Групата е продавала секретна информация за високотехнологични способности на военна техника, която предстои да бъде придобита от българската армия. Иво Никодимов работи по темата. Ръководителят на групата е бивш висш началник в военното разузнаване. Разследващите условно го наричат резидент, а негова дясна ръка е съпругата му, която има и руско гражданство. Прокуратурата твърди, че резидентът е вербувал участниците в шпионската група, които във връзка с служебните си задължения са имали достъп до класифицирана информация на Република България, НАТО и Европейският съюз, която е квалифицирана като държавна тайна. Така, в групата са вербувани двама действащи служители на военното разузнаване и още един бивш техен колега, който към момента е висш служител в секретното деловодство на Народното събрание. В групата участва и настоящ висш служител на военното министерство, който отговаря за планирането на бюджета и военните разходи. Интересен факт е, че част от вербованите лица били обучавани от така наречения резидент в оперативно майсторство. Двамата действащи служители на военното разузнаване са снимали чувствителни данни, които представляват строго секретна информация за високотехнологичните способности на бойна техника, която предстои да влезе на въоръжение в нашата страна. От доказателствата, които прокуратурата показа, се вижда, че те са предавали информация за способностите на новия боен самолет F-16 Блок 70. Резидентът е провеждал регулярно конспиративни срещи с участниците в групата, по време на вечери в ресторанти, по време на спортни тренировки, на обществени места или в личният му автомобил. По време на тези срещи е предавана исканата информация и се уточнява до следващата седмица след месец какви нови данни трябва да се набавят. Извършвало се и предварително уговореното заплащане на услугата, като сумата била ежемесечна. Първоначалната тарифа била по 3000 лева на месец, която в последствие се увеличила до 3000 долара, твърдят разследващи. По време на разследването участниците в групата са заснети дори как обменят получената валута в Change Bureau. Информацията, която резидентът получавал, била предавана от неговата съпруга на служители в посолството на Руската федерация. Разследващите са заснели поредица от нейни редовни посещения там и са записали разговори между семейната двойка, проведени след изпълнението на задачите. По време на задържането вчера се разиграл истински шпионски екшън. Един от участниците в групата направи опит да избяга, което още веднъж потвърждава, че той се страхува от това, което ще последва като едно тежко наказание. Според източници на Посвета и у нас, направилият опит да избяга е така нареченият резидент. Последвало е преследване през почти цяла София, като екипи на няколко служби успяват да го блокират на улица в елитен столичен квартал. Същият беше незабавно задържан
забележете, в близост до сградата на посолството на Руската федерация в град София. Главният прокурор коментира, че шпионската афера е разкрита благодарение на добрата работа на ДАНС и военното разузнаване, които са доказали, че могат да изпълняват задълженията си дори в ситуации, когато хора отвътре се оказват предатели. Случаят е без аналог в новата ни история, а и след 1944 година. Не мразим никоя чужда държава, но сме длъжни и трябва да защитим България. За шестимата задържани ще бъде поискан постоянен арест. Делото ще се гледа при закрити врата, тъй като огромна част от събраните доказателства са строго пазена държавна, а и натовска тайна. Военният министър с коментар за шпионския скандал. Според него интересът към българската армия се е засилил след започване на проектите за модернизация във флота и в авиацията. Каракачанов каза още, че дейността на групата не е нанесла непоправими щети. Министерството на външните работи на Република България приветства съвместната работа на прокуратурата, ДАНС, служба военно разузнаване и МВР по разкриването за поредния случай на събиране на информация, представляваща държавна тайна в полза на Руската федерация. Не за първи път сме свидетели на действия на чужди посолства, несъвместими с Виенската конвенция за дипломатическите отношения, и определяме тези случаи като недопустими, пишат от Външно министерство. От Външно министерство ще продължи да действа съгласно утвърдената международна практика при установяването на такива случаи. В позиция, публикувана на Фейсбук страницата на Руското посолство, у нас пише: в условията на усложняване на международната обстановка са очевидни непрестанни опити да се забие клин в руско-българския диалог и за пореден път да се демонизира нашата страна. Според изявленията по време на днешния брифинг на прокуратурата, разследването по отношение на задържаните лица, обвиняеми в шпионаж в полза на чужда държава, още не е завършено. Разчитаме, че до решението на съда по това дело, спекулациите относно уж причастността на Русия към разузнавателна дейност срещу интересите на България ще бъдат прекратени. Изхождаме от това, че съдебното разследване ще бъде проведено на деполитизирана, безпристрастна и обективна основа, в строго съответствие с нормите на българското и международното законодателство. Рестарт на масовата вакцинация. От тази сутрин пунктовете за имунизация в страната отново работят, след като вчера Европейската агенция по лекарствата потвърди безопасността на AstraZeneca. Майя Димитрова сега с подробностите по темата. Майя, към теб. Здравейте! Умерен интерес наистина към зелените коридори днес и в София, и в страната. Електронният регистър обаче вече работи. Всички, които са имали часове през седмицата, в която регистърът не работеше, ще бъдат служебно записани за друг ден и час. Те ще могат да ги променят, ако не са им удобни. Вакцинацията през електронните зелени коридори се извършва само с AstraZeneca на този етап. Днес дойдоха нови количества от РНК ваксината на Модерна, но тя ще бъде запазена за имунизацията на хора от приоритетните групи от другите три фази. От здравната инспекция обаче съобщиха, че най-вероятно през април РНК ваксина ще бъде достъпна и за записалите се през електронната система. Повече за първия ден от рестарта на масовата имунизация вижте сега. Извадени са, темперирани са, всичко, което се изисква, е направено и чакаме хората, които искат да се вакцинират. Точно в 8.30 пунктът в Александровска болница отвори врати за пациенти. Ваксини имаше, но желаещите не бяха много. Доктор Михайлов и сестра Дикова бяха на смяна и миналия петък, когато се налагаше да връщат хора. Днес отговаряха на десетки въпроси. Аз ще дойда след четвъртата седмица. Ще дойда. Точно така, право. Така след трябва. Шеста, седма, осма. Имате право до 12-та седмица. А, ще че искам до... да знам. Атанас има записан час за днес в електронния регистър и не се поколебал да дойде. Това е премерен риск. Малко или много винаги има риск, но надяваме се да не сме от тези, които ще имат нежелани реакции. Както виждате, имаме много, почват вече да идват. Хората осмеляват се вече да идват. И ще, като дойде времето, ще отворим и следващия, нали, флакон. Русица Бечева е на опашката за ревакцинация пред Пирогов. Сутринта мъжа ми в 8.15 получи SMS,
че трябва в 8 часа да дойде. В 8.15, че трябва в 8 да е тук. За какво ги пращат тия СМС-и, като тия часове въобще не важат? Кой когато дойде, ако може да пререди, ще пререди. Така, има номера, как е със... Ама е сега, преди малко не видяхте, като влезнаха някаква фирма, ги извикаха, 5 човека влезнаха. До късния следобяд в Пирогов бяха вакцинирани 37 души с AstraZeneca. Според доктор Чулакова, част от хората са разколебани дали да се вакцинират точно с нея. Хора от електронния регистр, които трябваше да присъстват, ги няма, но идват други. В Бургас вакцинираните в държавната болница днес се броят на пръсти. Все още само 5 човека са проявили интерес за съпоставяне на тази вакцина на AstraZeneca. В Пловдив също имаше умерен интерес към вакцинацията. Много се радвам, че започваме отново вакцинацията. Хората са много ентусиазирани. От няколко дни, дори днес още повече, телефонът, който е даден за информация, звъни постоянно. Много от пунктовете ще работят и събота, и неделя. Лични лекари стояха с часове на опашка за ваксини пред столичната здравна инспекция, за да получат по 3 флакона от препарата на AstraZeneca. За семейните медици в София са заделени около 1000 флакона. Част от лекарите случайно разбрали, че могат да получат ваксина, а други били уведомени по имейл. Според личните лекари, проблемът пред масовата вакцинация е в логистиката, а не в готовността им да извършват вакцинация. От анкета, проведена сред 15% от всички общопрактикуващи лекари, става ясно, че има внушително несъответствие между заявени и получени дози. 78% от личните лекари са заявили, че са поставили между 10 и 40 дози ваксини. Над 50% от личните лекари са посетили регионална здравна инспекция между 1 и 3 пъти, без да получат изобщо ваксини. Масово личните лекари са поставили вектор на ваксина близо 98%, въпреки че болшинството от пациентите им са искали да им бъде поставена РНК ваксина. Някъде около 2 часа и половина аз съм си оставила кабинет. Виждате, че съм в работно облекло. Дойдох случайно за детски ваксини и това беше моя шанс да взема и ваксини на AstraZeneca. До 3 флакона, до изчерпване на наличното количество. И предвид, че имам 500 човека близо записани, нормално аз оставих сестрата в кабинета. Колеги, които се чувстват неудобно от това, че сме ги повикали, искам да ви кажа, че това е една дългогодишна практика общо практикуващите лекари да получават ваксините си от тук. Край на етапите на автомагистрала Хемус при Витиня. След близо 4 години проучвания и ремонти, днес беше пусната за движение тръбата в посока София. Реконструкцията на най-дългия тунел у нас е на стойност 47 милиона лева. Малко след 13 часа движението в района на Витиня беше пуснато без ограничения. Отворената тръба в посока София трябва да сложи край на тапите по магистрала Хемус. Това е най-модерният в момента тунел в България след този ремонт. Той отговаря напълно на изискванията на директива 54 от 2004 година на Европейския съюз за безопасност в тунелите. За усилване на тунела е инжектиран специален бетонов разтвор през 3000 отвора. Отапи гарантира, че той ще остане напълно сух и без течове, тъй като е изградена сложна дренажна система. Освен това, опасните разливи, като например автомобилно масло и гориво, също ще се отделят. За проблеми на пътя ще следят видеокамери. Монтирана е и система за светлинно водене. 14 двойки вентилатори за отвеждане на димове, на задимявания при инциденти и вследствие на автомобилния трафик, който ще преминава през него. Има система за пожароизвестяване, система за пожарогасене. За да се гарантира максимална сигурност, са прокопани 3 галерии. Това е най-сложната част от ремонта и у нас се прави за първи път на старо съоръжение. В тунела са изградени аварийни връзки между двете тръби. 2 пешеходни и 1 шосейна. При авария връзките ще се използват за евакуация на хора и автомобили, както и за достъп на линейки и пожарни. Тунел Витиня е в експлоатация от началото на 80-те години и до сега не е извършван подобен цялостен ремонт. Публична демонстрация на машинно гласуване организира Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Целта е да се даде възможност на гражданите да се запознаят с новия начин за упражняване на вота и да проверят дали машините правилно отчитат подадените гласове. Повече сега ще разберем от Николай Минков. Първите българи, които изпробваха алтернативния вод, бяха посетителите в 2 столични търговски центъра, където Обществения съвет към ЦИК показа практически как става гласуването с машини. Хубаво е да проверим
проверите, че на разписката пише точно това, което вие сте избрали, вашия избор и начинът, по който сте гласували. Машинно гласуване е по-добрият избор в тази епидемична обстановка. И е направено перфектно. Непрозрачни кутии, ще има паравани, мисля, че идеално. За да гласуваме машинно в деня на вота от секционната комисия, ще ни предоставят специална карта. Уникалната магнитна карта се поставя в ето този светещ слот. След като щракне, минават няколко секунди, докато на екрана се изобрази бюлетината, но в електронен вариант. Тя е на 3 страници, колкото са всички партии и коалиции регистрирани в ЦИК. Изборът става с натискане на избраната политическа сила, а с кръгче маркираме изборът ни за преференция. Самият вод става факт, след като натиснем ето този черен бутон. Излиза един прозорец, който ни пита дали искаме да продължим или искаме да направим промяна в нашия избор. В случая аз искам да продължа, натискам бутона гласуване. От горния отвор на машината излиза разпечатка, с която ние на практика сме упражнили правото си на вод. След това връщаме картата, подписваме се в изборния протокол и си получаваме обратно документа за самоличност. За изправността на машините в деня на вота ще се грижат над 2000 техници. Бърз поглед към света. Редица европейски страни, сред тях Германия, Италия, Франция, Австрия и Испания, започват отново да поставят ваксините на AstraZeneca, след като Европейската агенция по лекарствата обяви препарата за безопасен и ефективен. Премиерите на Франция и Великобритания дори решиха да се имунизират публично. Дания, Норвегия и Швеция обаче предпочетоха да изчакат с ваксинацията. А Финландия днес преустанови имунизацията с AstraZeneca. Имунизацията във Франция с препарата на AstraZeneca ще бъде за хора над 55 годишна възраст. На премиера Жан Кастекс днес беше поставена оксфордската ваксина пред телевизионни камери. Няма причина да я отхвърляме, заяви преди това говорителят на френското правителство. Да, има още работа, за да се възвърне доверието към ваксината на AstraZeneca. Наясно сме с това. Премиера ще се вакцинира, за да покаже, че това е безопасна и ефективна ваксина. Това беше повторено от Европейската агенция по лекарствата вчера. Това казва и Френската здравна агенция. Също като Франция, Германия възобнови от днес вакцинацията с AstraZeneca. Това не важи за Испания, която ще почака няколко дни, но ще продължи с поставането на препарата. Ще подновим вакцинациите с AstraZeneca следващата седмица, по-точно в сряда. Избрахме сряда, защото кабинетът и медицински представители, в това число невролози и хематолози, ще се съберат през уикенда, за да решат с коя група от населението да се започне имунизацията. Норвегия, Дания и Швеция за сега се въздържат от продължаването на вакцинацията с AstraZeneca. Искаме да зададем още въпроси на AstraZeneca. Не става въпрос дали Европейската агенция по лекарствата дава червена или зелена светлина, но има един дълъг обяснителен текст и материали, които искаме да проучим на спокойствие. В Дания вакцинацията с AstraZeneca ще бъде спряна от 28 март. В страната се разследват 10 съмнителни случая, сред тях има един смъртен след получаването на доза от оксфордската вакцина. В 16 области на Франция, включително и Париж, влизат в сила нови строги ограничения срещу последния пик на COVID-19 там. Затварят се заведения и магазини, въвежда се нов вечерен час. Излизането става с разрешително, а отдалечаването е на не повече от 10 км от адреса по местоживеене. Мерките ще променят живота на 12 милиона души за следващите 4 седмици. Този път, за разлика от предишната година, никой не бърза да напусне Париж преди влизането в сила на новите мерки срещу пандемията. Жителите на столицата са се примирили с ограниченията като част от ежедневието им. В новия им вариант вечерният час не е от 18, а от 19 часа. Електронна или хартиена бланка ще позволява излизането по необходимост за работа, за лекарства, храна или за спортуване на открито в радиус до 10 км от дома. Училищата остават отворени. Фризьорските салони също. Изглежда ми малко безсмислено. Налага се блокада, вечерният час започва час по-късно. Гледах новините и не разбирам какво означава всичко това. Казвам си, да видим, трябва да си стоим вкъщи, но можем да излизаме до 19 часа. Какво всъщност трябва да правим и за какво е нужно това? Парижани са наясно с необходимостта от мерките, но не са убедени в ефективността им. Няма да сме напълно затворени, но пак се очертава схемата в метрото на работа вкъщи.
Повечето магазини няма да работят, ще е възможно да се излиза, но в Париж все пак ще има пространства, които ще функционират и ще привличат хора. Тоест, няма как да се избегне струпването по пероните, в транспорта, на някои обществени места. Уморена съм от цялото напрежение, от очакването за отпускане и затягане на мерките, от колебанията на управляващите. Уморена съм, но се надявам това да е за последен път. Надеждите на здравните работници са повече да не се повтаря сегашната ситуация, при която болниците изчерпват лимита си за прием на болни от коронавирус. Само в Париж и в региона пациентите с COVID-19 в реанимация са над 1200. Турският президент Реджеп Ердоган определи като неприемливи коментарите от вчера на американския му колега Джо Байден, който се съгласи, че Владимир Путин е убиец. Думите на Байден не подобават на президент, каза Ердоган пред репортери. А днес, ден по-късно, искри прехвърчаха вече между Вашингтон и Пекин. На първото от началото на мандата на Байден среща на високо равнище между американски и китайски дипломати в Аляска бяха разменени остри реплики и обвинения в нарушаване на протокола. Според китайската страна, Вашингтон подбужда трети страни да атакуват Китай, а американците заявиха, че Пекин е дошъл да спечели разположението на световната общност. Действията на правителството ви притесняват редица държави по света, заяви американският държавен секретар Блинкен, а вие не представлявате света, отвърна виш представител на Китайската комунистическа партия. Това се случи пред десетките обективи на медии от цял свят. След края на стратегическия диалог, американски дипломат заяви, че разговорите са били съдържателни и откровени. Танзания има нов държавен глава. За първи път това е жена. Досегашният вице-президент Самия Сулуху Хасан. Тя пое поста след внезапната кончина на Джон Магуфули. Днес тя положи клетва в столицата Дар Ес-Салам. По конституция ще довърши мандата на Магуфули, който изтича през 2025 година. Самия Сулуху Хасан е родена на автономния остров Занзибар и има 20-годишна политическа кариера. Смятана е за консенсусна фигура, за разлика от своя предшественик, популист, известен с твърдия си подход към несъгласните. В момента тя е единственият президентка в Африка, освен тази на Етиопия, която има чисто церемониални функции. Стига политика, време за спорт. Студиото вечер е Нора Шопова. Здравей! Добър вечер! Реал Мадрид срещу Ливърпул още на четвърт финал в Шампионската лига. Това отреди тегления днес жребий. В тази фаза ще се срещнат и финалистите от миналия сезон Байер Мюнхен и Пари Сен Жермен. Другите две двойки са Манчестър Сити, Борусия Дортмунд и Порто Челси. Първите матчове са на 6 и 7 април, реваншите седмица по-късно. Интригуващи двойки в Лига Европа жребият изпрати Гранада за съперник на Манчестър Юнайтед на четвърт финалите. Другият английски представител на тази фаза Арсенал ще срещне Славия Прага, а Аякс ще се изправи срещу Рома. Четвъртфиналният матч противопоставя сензацията Динамо Загреб и Вилярреал. Силни български резултати на Световната купа по биатлон в Остерсунд. Милена Тодорова завърши 8-ма в спринта при жените. Владимир Илиев 9-ти в мъжкото състезание. За Илиев това е най-добро класиране за сезона, за Тодорова най-силно в кариерата. Милена Тодорова направи безупречна стрелба и бързо бягане, за да финишира само на 22 секунди от победителката, водачката за Световната купа Тирил Еков от Норвегия. Класиране в топ 8 на световно ниво при жените, България не беше постигала от времето на златното ни поколение с Дафовска, Николчина и Филипова. Постижението на Милена сякаш укрили нейния съотборник и партньор в живота Владимир Илиев. Бившият световен вице-шампион свали 9 от 10-те мишени, за да запише 9-то място в последния спринт за сезона. Победител стана италианецът Лукас Хофер. Седми днес норвежецът Йоханес Стигнес Бьо запази лидерството в генералното класиране пред сънародника си Стюрла Легрейт. Днешните резултати дават добри изходни позиции на Тодорова и Илиев за утрешните преследвания в Остерсунд. Григор Димитров приключи участието си в турнира от сериите 500 в Акапулко след поражение с 0-2 сета от италианеца Лоренцо Музети в четвъртфинален сблъсък.
Първата ни ракета не успя да повтори силното си представяне от предходните два мача. Димитров изоставаше с 1-4 в първия сет, успя да изравни до 4-4, но след нов пробив в 10-я гейм италианецът поведе в резултата с 6-4. Във втората част Димитров и 19-годишния квалификант си размениха по един пробив и така се стигна до решителния тайбрек. След 7 на 3 точки и 2 часа и 10 минути игра Музети наделя в сблъсъка и продължава към полуфиналите, където ще срещне Стефанос Циципас от Гърция. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. А както вече знаят нашите зрители, още новини на нашия сайт и в 20 часа. Така се разделяме, започва предаването още от деня. Довиждане!